Здравейте, приятели! Днес ще снимам втория си клип от поредицата, който ще направя за Modern Combat 5 Blackout. Не забравяйте да пишете в коментарите кои игри да играя, защото третия клип със сигурност няма да е на тази. Но ще има и още, защото знам, че я харесвате. Като видях колко гледания, харесвания и абонати спечелих от един клип на тази игра. Ето виждате, от миналия път съм станал вече на 5-то ниво с друг войник и с по-хубава пушка. Тя се отключва на 5-ти левел. Сега ще се старая да спечеля още. Ще мина. Тук нещо стана. Реклами, разбира се. Ще мина финалът на първите 4 мисии и първата от вторите 5 мисии, които са там. Ще ви е доста интересно в този епизод, така че не изпускайте да гледате. Виждате какво трябва, кои мисии трябва да изпълня тук. И сега този ще го бия с нож. Това беше интересно. Този трудно умира. Ето виждате новата пушка колко бързо гърми. Но в същото време и ми отслабват бомбите, които бяха 4, а сега е една само. Но така, вижте, сега ще застрелям онази там бомба. И убих двама. Онзи ми избяга. Ще го настигне като бяга. Взех си друга пушка, защото тя има повече патрони. Виждате колко хора убих. И този избяга натам. Нещо доста ги пускам да избягват. Но им дава малък шанс да се спасят. Ето този как го хедшотнах. Скришно. Видяхте какъв кил направих на онзи, даже подскочи. Наближаваме боса на гангстерите от първите 4 мисии. Ще го видите, ето сега. Ето го. Това е босът на гангстерите. Виждате как стреля той, затова трябва да се пазя. Ще видите какво ще стане накрая. Трябва само да го стрелям. Ще си метна бомбата. Ето метнах си я. Къде отиде сега? Само бяга. Тази бомба нищо не му направи, защото все пак той е доста силен. Дори да ми свършат патроните, а ето идва и моят приятел и убива гангстерът, боса на гангстерите. Ето го, мина го само с една звезда, но все пак тя ми стига и ще продължа да минавам другите мисии. Виждате, вече тръгвам да апгрейдвам и от другата пушка неща. Дано, когато сте гледали първия клип, да има много изтегляния след това на тази игра и да играете с забава, а не да ви е скучно, когато я играете. Сега ще минем и първата мисия от другите 5. Ето виждате какво трябва да направя. 3 хедшота, това знаете, че за мен не е проблем. Ще ги направя много бързо. Ето го единия. Този път не успях, но поне имам кил също. Ето го. Ето го и третия хедшот. Вече
Едното е изпълнено. Убих единия с бомбата, а другия ми бяга. Но го хедшотнах за това, където бяга. Виждате, слизам по стълбите и ще мина тук, където ще дойдат доста. Виждате колко са. Много. Тези гангстери. Защо бягат? Още един хедшот. Направих доста повече от 3, колкото трябваше, но щом съм го направил. О, не, трябва да се скрия бързо. Тези не ги видях. И двамата вече са убити. Трябва да се скрия отново, защото кръвта им беше малко. Ето, килнах го. Дали ще килне този? Да, килнах този. Ще да си взема пушка, защото тя има повече патрони от моите. Ето, този го убих чрез бомбата. Тръгна да се крие, но... О, този въобще не го видях. Къде се беше скрил? Отзад. Ето. О, видяхте как го хедшотнах. Чак се превъртя. О, тук има много. Трябва да се скрия. Хедшот. Тук може и да загубя. Дано обаче да не е така. Ще изчакам малко. Там има още един. И той си замина. Заедно с приятелите си. И ето минах мисията с 2 звезди. Общо от тази мисия спечелих 3 звезди. Виждате. Но все пак съм минал и 3 мисии, които трябваше, и отключвам това за апгрейдване. Ще го апгрейдна преди да свършим днешния епизод. Дано да са ви харесали тези мисии. Не забравяйте, бяхте активни в харесванията, абонирането, гледанията, но всъщност написахте много игри в коментарите. И за сега върви към FIFA 2016. Затова, що ме искате, може би другия клип ще е на нея. Ето виждате вече, даже съм и на друга земя. Ето вижте. Това ми е новият герой. И довиждане за днес. Това е довиждане за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, да харесвате и да гледате.